по-хубаво от това да имате лекар до себе си през цялото време. Буквално, независимо къде и по кое време на денонощието. Късно през нощта в общежитието, докато учите за сесията и се разболявате. Когато сте в командировка и грипът ви нападне от засада. Или вкъщи, когато детето ви се разболее и работното време на вашия педиатър отдавна е приключило. Вече имате този лекар до себе си и той се казва уеб-съветник. Уеб-съветник ви дава възможност да се консултирате с лекар по всяко време на денонощието, независимо дали е сутрин, на обед или късно вечер. Където и да се намирате. Уеб-съветник е много лесен за използване. За да направите своята консултация, ви е необходим компютър, лаптоп, таблет или смартфон и връзка с интернет. Нашият екип се състои от опитни лекари, които осигуряват консултации в сферата на голям брой медицински специалности. Можете да изберете кой от тях искате да ви консултира онлайн, да проверите какви са възможностите за консултация с него и да зададете своя въпрос чрез писмена консултация или на живо, под формата на видео или аудиоконсултация. Доктор Маркова, дъщеря ми нещо не се чувства добре. Не знам дали да ходим до денонощната клиника или можем да изчакаме до сутринта. Измерихте ли температурата? Да, температурата е 38,2, носа й тече, кашля, а вчера имаше и обрив. В момента обрив не виждам, но устните на детето са подчертано сухи. Колко течности е приело за последните 24 часа? За да започнете да използвате уеб-съветник, може да се регистрирате още сега. Регистрацията е безплатна и е най-добре да я направите докато сте здрави, а не да чакате момента, в който се разболеете. Конкретната цена на видеоконсултацията в уеб-съветник зависи от това с кой от нашите консултанти искате да се посъветвате. Уеб-съветник е много по-удобен, бърз и изгоден като първоначална консултация, отколкото да ходите директно на преглед в медицински център или болница. Уеб-съветник. Имате лекар до себе си винаги, когато имате нужда от него, където и да се намирате. Лесно и удобно. Регистрирайте се онлайн на wepadvisor.bg. Уеб-съветник. Заповядайте при вашия лекар още сега.